И здравейте хора, аз съм Fortnite и днес отново сме в Team Fortress. И първи епизод беше скаут. Гледайте първи епизод, за да разберете по какъв начин ги избирам. Сега ще обясня на по-кратко. В една шапка съм ги написал всичките и просто си тегля едно рандом и което се падне. Пак казвам, знам, че тук има рандом, обаче обичам да от моите ръце, защото така, да, знаете. Добре, бъркам в магическата шапка. Вадим едно. Отваряме го и ще играем Хеви! Най-ретагнатия чемп, ева. Клас. Винаги бъркам клас с чемп. Не питайте. Добре, и ще играем Хеви, доколкото виждаме. Хеви ни се падна, Хеви ще играем. Сега няма да оставяме Хеви Меви. Защото Хеви Меви е добър. А тия направо ни разкъртват тук, като гледам много ни пъшкат. Или просто наши си седат в базата, защото обичат си седат в базата. Излете за този шум, който тук ще се получи. Ако се е получил това. И перфектният момент някъде ми пише в месенджер. Да! О, тук има гравити, като гледам. Това е супер гадно, човек. Това е бати привилегията. Има предвид за снайперите. Защото падате бавно като... Не знам като какво, обаче падате много бавно. И аз ще си взема аз. Я не бъди нарал. Няма бъдеш нарал с Чичо Хеви, нали? Та пак е! Като тъпа помпа, стреля автоматик. Убиха ни хора, едно сме. Сега какво се прави, има и такива моменти, има и хубави моменти, има и лоши моменти, има и всичко и всичко, да, знаете. Пак ви казвам, не знам какво говоря и няма и да знам какво, но на кой ми тука. Направихме кил и това достатъчно. И Heavy Medic ми разкатаха, защото са Heavy Medic. So, fuck the Medic! Medic и Heavy. Оу, да! Чакайте. Отко е, скалче малко. Отко е. Умря. Взема и патрони. Не, стига, брат. Мраза Heavy Spy. Това е на Heavy Medic. Това е най-ретарната комбинация. О, някой бойце е спикна. Трябва да фоксваме медика, но не мога да нацеля медика. Много сквиш. Много сквишва. Не мога да нацеля медика, бе! Ай, тук е медик малък. Знам, че и медика се хилва, докато хилва другите, ама чак толкова много хил, не ми се вярва. Какво става там, че ти има превзел от базата. И разбира се, защото сега ще почне да се спами на гъс. Алиперони! Алиперони! Добре, убиха ни, ама сме 4-4. Иззехме и асистче даже. Обаче, все едно, че гледай сега как ще му да би умръкна той. Ела така е. Ела така е, майна. Ай, 2 хеви ли имам тук? Имаме, да. Умиргай, бе, умиргай, бе, умиргай. Добре, не иска да умиргаш. Ко? Fuck you! Просто Солджер прекалено опнат за мен. Тия идват. Тия тази база, тия почти ни взеха... The fuck, ти ни взеха и тая база. Брат. Рип. Така. Ще ни пъшка той. Тия почти ни взеха и последния контрол.
Защо винаги всички спамват, когато почва да снимам видео? Защо? Вижте! Нямам думи, хора. До сега не ми писаха и като почнах видеото, що да не почвам тогава да спамят като мазни? Да не казвам какво. Деца. Чакай. Защо тук е? Той ме доминейтна. И скоро ще му е така да е. Нямаше да кажа нищо. Нямаше да кажа, че ще му майката. Сещате се. Риперони. Отивам горе да преземем контрол поинта. То няма никъде. Да, какво. Стига бе, брат! Той медик с това хеви са много лоши, човек, много. Хеви и медик просто. Хеви медик са просто хеви медик. Кой ме це? Пак ли тя наглита, бе? Пак ли вие, бе? Но половината ни тим седи в базата. И не прави нищо. Че ще не вземат базата с това медик и хеви, човек. Ама никой от нас не е достатъчно умен да влезне медик и да хилва мене. Защото тия са ни превземат, като гледам. А не мисля ще да свършвам играта. Кой ме? Нищо не сте видели. Аз стигам да се взема обратно база, защото няма да я бъде тая. Тия да ми взимат базата няма да стане. Просто да не сте си го помислили. Хаштаг точен пил. Пил няма на цели, ще би си. Разбира се, че отново ще дойдеш с шивания си медик. Медика съм. Какъв е той? Умряхте ли, бе? Бе, тука на 3 фенови направиха, бе. Само накрая Хантер. Хантер снайпера ми помогна, понеже го виждам, че е с такова и това. Хантер, свикна съм. Знаете, Лига и Лоу съм играл. И какви неща, в които има Хантер и вече много пъти ми бъркам. Плюс ще ми се спи и няма да ме оцелиш. Това майче му беше чаржната ракета. Така значи, ако му беше нацелил да съм риперони. Но той на мен нацели, аз не съм риперони и говоря като някакъв флегматик. На кой му пука? Тук още не го имаше този бък. Да, мисля. Тук можеше да се влиза. Ето го е, бъгнахме го, бе. Ние сме имали тази порт тук. Докъде води? Hey, soldier, hello, it's me. Hey, друг soldier, hello, you die. Can you die? Тъй. Кой ме цели? Кой бе? Ти ли бе? Пикло. Ти не взимат Final Control Point-а. Не им позволявайте да ни вземат Final Control Point-а. Не искам играта да свършва. Хора, играта свърши, тия ни взеха Control Point-а, GG лопа. Добре, че няма кой да ме убие тук. Ами хората, видеото мачета в последния момент не видя. Ами хората маче видеото стана точно 10 минути. Майка ти мръсна!
За да мисля, че видеото стана точно 10 минути. Ето, това беше от мен. Целувам си Наташата с Борум. Ако изобщо... Не, Наташа беше друго. Абе, целувам си минигъна. И да. Сести. И така малко. Да. Това беше от мен. Довиждане и до следващия клип. Чао.